обръщам, за да ви се представя и да видите в кой стои в повечето случаи зад кадър и зад камерата. С това видео целта ми е да ви споделя какви са ми мотивите да правя такъв тип канал, влог, какво целя, какво искам, само че нещо май е много шумно и ще се прехвърлим на тротуара. Аз не си взех и стойката. Да, първо започвам с това, че харесвам и обичам много София и смятам, че има невероятни места, детайли, от архитектурна гледна точка естествено, от градска също, паркове, които е хубаво да се покажат, както аз обичам примерно да гледам от мои любими места по света, хора, които снимат, а примерно нямам възможност да отида да ги посетя точно в момента. Забелязвам, това е едно желание от много години да колекционирам и така някак да съхраня места, които изчезват, защото града се променя. Да, за добро, но за съжаление в много от случаите града изчезва. Имам предвид всякакъв тип стари прозорци, врати, балкони, фасади. Нали, всичко това се видоизменя, ремонтира, но сега къде се поддържа, къде не се поддържа, но със сигурност истинската автентичност я няма. И тя със всеки изминал ден, малко по малко, се изтрива, сякаш завинаги. И се възползвам така като едни последни шансове да хвана. Последни, може би още 20 години ще има такива места и ъгълчета, но реших, че сега времето подава ръка и имам възможност, мога да си го позволя като време, да изляза и да заснема всичко, което желая, всичко, през което съм минавал и някак така да го оставя в интернет пространството, тъй като нямам физическа възможност да съхранявам по друг начин толкова много информация. Вижте как се пресичам то наляво, то надясно, ама... Окей, добре. Кръстосвам се жестоко улицата. Така че, накрая се осмелих и си казах, много хора правят видеа, за какво ли не. Може пък и аз да си намеря аудиторията, сигурен съм, че ще е така. Основно искам да показвам хубавите неща или да ги показвам по някакъв хубав начин, по красив начин, ако мога да се изразя. Защото последните години все повече и повече негативно има коментари. Да, не е като да не е така, но то ние сме свързани ръце, нали? Когато става въпрос за нещо, което не зависи конкретно от мен, теб или от който и да било, нищо друго не може да направим, а има достатъчно негативизъм по принцип в живота ни и се налага да се спускаме по правилото на трябва. Трябва това, трябва онова, което едва ли е любимото. Така че реших да споделя нещо по по-красив, приятен начин, защото то го има. Само трябва да знаем как да го видим или да го хванем. Най-вече наистина ми се ще да съхраня тук в тези и в Instagram, и в Facebook. Сега тепърва пък от телефона започвам да си свалям снимки, защото през годините съм събрал някакви интересни места, като съм се провокирал да излизам и да снимам. И ще започнем да ги качвам и да ги слагам, защото забелязах, че започнаха и те да изчезват. Къде ги изтривам, къде сменям телефони. Общо взето 80% го няма. В снимането има едно правило, че трябва да хванеш момента на всяко едно нещо. Било то като време, слънцестоене, ден, час, нали, някакви има едни такива неписани правила. И така ще ви разхождам и някак с вас ще обикалям, може би мои любими. Аз мислех да колекционирам и да направя, примерно, всъщност ние тръгваме от входа на София не случайно и някак така ще се спускаме навътре към града, да обиколя по-характерни, по-ключови, емблематични сгради, блокове и всичко, което е свързано с архитектура, паркове,
което смятам, че е интересно, което смятам, че го няма, нали, не е чак толкова масово. Сега за извън града не смятам още да излизам, защото нямаме такава възможност, но и в България има много красиви и интересни екземпляри навсякъде. През годините съм се опитвал да търся, имам много силен афинитет към соцстроителството. Смятам, че тук в България това наследство, останало от тази епоха, може би от този период, е от архитектурна, като дизайнерска гледна точка, колкото и преувеличено да сметнете, че звучи това. Всъщност, никъде другаде в Европа или в тези страните от едновремешния блок няма чак толкова много детайли, няма. Сякаш тук архитектите едно време наистина са се старали дали са доста от себе си, това нещо се личи. Да, направено е спрямо усилията, условията, това с което са разполагали, кой е бил притиснат, кой не е имал възможност за нещо повече, но има много старание, има много какво да се оцени. Повечето хора не го оценяме и така предпочитаме да сложим нещо масово, ново или как се казва. По-лесно, по-евтино, но пък смятам, че българските панелни и не само, и ЕПК, и тухлени, и старите от преди 50-те години сгради са с уникален, много автентичен дизайн. Страда много за това, че не е запазено и почти всичко е унищожено от гледна точка, че така са се сменили времената, кой е собственик, кой е наемател, кой има пари, кой няма, нали, много е индивидуално. Сега не искам да влизам в някакви политически или така, как се казва, нали, не искам да я отварям тази тема. Ясна е, другото, което е, всички от нас сме си усвоили балконите или половината от вас. Нали, когато сме си правили ремонти, не сме мислили как ще изглежда фасадата. Като се прибираме в къщи, не ни пука входа ни как изглежда асансьора пред блока. Нали, всеки си живее в бита, всеки си живее в ежедневието, което е напълно нормално, то няма по-нормално нещо от това. Сега кое е нормално, кое не е, на запад как е, на изток как е, нали, не ме интересува. Ако искате, споделяйте, няма да е нещо, което аз да не съм го чувал или вие да не сте го казали 100 пъти. Ясно е, но пък нещата винаги има как да се променят. Идеята ми беше, че страдам много за това, че много от емблематичните сгради, жилищни, нали, естествено жилищни, тръгвам от обикновеното. Изчезват като вид, като дизайн, като фасада. Смятам, че ако можеха да се запазят такива, каквито са били в първоначалния си облик на строителство и през годините, със сигурност щеше да е много по-красиво, по-интересно, някак така по-знаково, защото е вложено, нали, не е просто построена някаква тъпа панелка или блок. Не, напротив, личи си, поне аз имам окото да го видя и да го оценя, че в повечето случаи прозорци, разпределения, чупки, ъгълчета, такива много малки детайли, парапети, врати, нали, това всичко има някаква стойност, каквато и да е тя. Ако щете, дори в тези нали, вече за най-баналните и масови партиди, чак до такива детайли няма да стигна, защото, нали, те са доста по-обикновени. Но все пак не е лошо да са в един по-нормален вид. Относно саниране, не знам кога ще се санира. Ако се санира. Но ето, примерно, там ще ви покажа една ключова сграда, която може да напишете в коментарите какво е било преди, аз не зная. Нещо административно е, някакъв институт или нещо с администрация е било свързано. Не мога да се обърна камерата. Така просто ще обърна механично. Цак. Тази. Старичката на Цариград. Много готина фасада. Може да скокна да я снимам, защото тя наистина изчезва. Скоро, да, не е изобщо лошо да отида да я заснема. Тя наистина се заминава. Взеха доста от строежите там. И така, отделно за себе си, какво мога да кажа, всякакви хобита имам.
Обичам да рисувам, като малък го прави. В един период реших, сигурно нищо не се чува, защото е много шумно. В един период реших и започнах да правя макети на всичко, сгради, къщи, църкви, блокове. Най-вече се специализирах и любимото ми хобби е панелни блокове и като цяло блокове. Напоследък започнах да правя пък къщи, нещо от рода на къщи за деца, макети на къщи от този тип Dollhouse или къщи за кукли. Нещо такова съм се ориентирал, да видим докъде ще стигна. И така хванах да правя това. Викам, явно сега ме е период да правя нещо мое и реших да започна и такъв тип канал. Това е общо взето, няма да ви досаждам повече. Много ще се радвам да станем някаква голяма общност. Ще се постарая максимално много да наснимам каквото ми е в главата. Естествено, че и идеи от вас ще взимам. Тук идеята ми като аудитория е по-скоро да обсъждаме, да споделяме някаква информация. Кой къде, какво чул, видял, иска и така. Някак просто да тече някаква комуникация. Естествено, ако вие имате желание, ако няма да ви карам, нито ще ви карам да следвате, да споделяте. Всичко това е много индивидуално и ако вие прецените, не ми е това целта. По-скоро целта ми е да запаметя каквото мога. Така че още нещо имах да ви казвам. Аз не мога да обработвам видеа и нямам такива знания, нямам такова време, нямам такова желание. Не целя да бъда 4K HD качество. Напротив, напълно естествено така излизам и снимам. Това, което се сетих е, че вижте, срещу слънцето изглеждам страшно лъскаво и гадно. Но пък на слънцето, но пък срещу слънцето никак не е лошо. Така че си продължавам. Идеята ми беше, че няма да мога да снимам много напред във времето, защото има, знаете, в София 8 месеца е зима. Супер, има някакви пейзажи, но в повечето случаи няма много да става да се излиза. После пък става много горещо. На мен се иска и така да има някаква зеленинка, нали? Защото е по-интересно, по-хубаво е, по-свежо е, отколкото изгорели треви или паднали листа. Да, във всичко си има красотата, но предпочитам да си е зелено, то всъщност сега е най-хубавото. Ще видим какво време, къде ще ни хваща. И след малко продължавам, ще заснема тук на входа на София каквото видя и се сетя. Дано да сте ме чували. Приемам всякакви коментари, мнения. Отворен съм за всичко. Имайте го в предвид и много ще се радвам. Ще оставя линкове към останалите социални мрежи, YouTube, Instagram, ако ви е интересно и ако искате. Казвам ви чао, за сега това е от мен. Ако се сещам в последствие, ще казвам и ще споделям. В някои видеа ще говоря, в други не. В повечето пъти пък ще ви питам. Така че това е общо взето. Айде, обръщаме се към... Виждат ли се? Те пък не се виждат. В младост. Тук на входа едно Б, искам да ви кажа. Едно Б, комплекса на младост едно. Зад хотел Метрополитен. Сега ще направя едно видео там. Айде, чао и до скоро. Мерси за всичко.